има само една държава с името България – на Балканите. В нея живеят днешните българи. Като истории и приказки, измислени и истински, преди много векове родило се образованието по нашите земи. Борис реши да бъдем християни, не езичници. Покани учениците на Кирил и Методий и рече: Новата писменост да се разпространява по сите български земи и да пребъде българското слово. За образование настана време ново. Пое по бащините стъпки Симеон, на знанието пръсна семената и седнал горд на златния цитрон, създаде златен век на книжнината. В тъмните робски времена българите имат страшни теглила. За живот свободен няма ли надежда? Към Бог народът с молба поглежда. Тежък жребий тук на България се пада. Главите са сведени, духът е сломен. Пъшка народът, изнемогва, няма държава. Но някой запалва малка свещичка. И с искрицата на знанието тръгнаха учители. Просветителския дух разпалиха будители. И простите селяци гордо извисиха чело, за светло бъдеще да се борят смело. Тоз дух просветен през вековете ни крепи, за да достигнем звездни висоти. Паисий написа история, паметна книжка. Кой ще чете словата заветни? Децата, що учат четмо и писмо. И озари душите светлината. Честит рожден ден, мое всеславянско и първобългарско училище. В стари времена това било. Съградили хората школо, камък по камък, дърво по дърво. Ето вижте, жест благороден, на дух любороден, за децата сътворено добро. – 1886 година. В малкото селце Сунгурларе цари особено оживление. Открива се първото училище с учители Димитър Русчев и Димитър Коларов. Претърпяло много промени през годините, училището винаги е било средище за духовна култура. Запалило искрицата на знанието, дало образование на хиляди ученици. То и днес се гордее с учители, лекари, инженери, артисти, музиканти и хора, без чиито труд не можем в ежедневието. Сега Сол Христо Ботев е достоен продължител на тази вековна просветна традиция. Училището умножава успехите си, почита всеотдайността на своите преподаватели, за да бъде вечен стремежът на младостта към знание и мъдрост.
Днес в училището учат 658 ученика, обучавани от 50 учители и обслужвани от 13-членен непедагогически персонал. Учениците ни, напътствани от своите учители, достойно представят училището ни на престижни конкурси и състезания. 125 години училище, 125 стъпала по пътя на духовното израстване. Защото светът обича успелите.